Добро утро, добро утро. Вече фирмата е богата. Имам си и операторка. Тя е зад кадър. Тъй. Добре. Този път няма да правим сапуни да взривяваме къщата. Ще правим традиционния крем за лице с алоя. Тук съм взел едно голямо алоя, живо. Има клип как съм такова. Няма вече че ги усъкатих всичките цветя. Тъй. Да почваме поред. Сега, това са настойки мацерати от различни билки. Лайка, има вътре малко от конски кестен за самите кръвоносни съчета, където има някакъв път по носа и той да се скрият. И още 2-3 вида билки. Така, набързо. Сусамово масло, масло от кайсиеви ядки. Оператора вижда ли? Вижда се. Малко черен кимион, лекичко. Коноп с ресвератрол съдържа вътре. Бял синап, едно от най-добрите противовъзпалителни. Морски зърнаци или облепиха. Изключително полезно. Омега 1, 2, 3, 5, всичките омеги, дето съществуват, ги се съдържат тук. И най-важното расте, това нещо расте, където живеем ние. Най-полезните билки, нали, като и за здравословно, и за козметична цел, са района, където живеем. Както и най-вкусната храна, където живеем. Те, че няма да ги вкусни, знаете. И скрито ми оръжие масло от чия. Шипки, още малко и ни шипки да сложим. И така, босилек, етеричните масла. Босилек, пак казвам, не пипайте етеричните масла с голи ръце. Ако случайно правите, намажете си с зехтин или с друго базово масло, си намажете ръцете или с кремче, преди да ги пипате. Води до много тежък атопичен дерматит. Жасминче. Сам не знам, който се разхожда в морската градина, аромата на жасмин е невероятен. Така, палмароса, ето и малко и той, не знам къде, тамян задължително, малко канела, лек канела и мента да има по-свеж охлаждащ. И от ферма, биоферма, лавандуло масло, от нашата Добруджа. Тъмъно. Е перфектно за лице, изчиства, подобрява, освежава. Зато и там китайци са опънати като струни лицата им. Така. И тайното оръжие. Може ето така. Не е кисело мляко, не е свинска маса. Само забравих тук, кокосовото масло, то съзнай. Много насякъде в интернет виза, нали, масла, такова козметика с телешка, алои и такива работи. Имам аз при мен лечебната ми козметика, която е с лечебна цел, съдържа, някои от тях съдържат, нали, за кръста, за други работи, съдържат телешка алои. Бях дал една приятелка, тя каза, намазах си лицето. И невероятно каза, викам, аз не го дадах за кръста да стъкуваш. Вика, нямаш на идея колко добре се чувствам, като се намазах и лицето. И така, реших да въведа, това е лой от младо теленце. Не да гледа така, то само, операторката малко и стана така състрадателна е. От младо биволче, казва се малаче. Кристална. Това е тайната. И когато вече го забъркам, те виждали сте какво се случват. Огън, водна баня, така. Но в случая, внимаваме, не повече от 34 градуса заради алоето. Постепенно се слагат, за да не се наруши лечебните свойства, защото алоето е като меда. Меда също над 30 и няколко градуса вече почват да се разрушават всички. И така. Оператор е край!